15 часа и 59 минути. Моментът на истината настъпи. След като идеята на творческия колектив придоби вид в рим и ритъм, следващата стъпка е заснемането на видеоклип. Преди това обаче, главните герои трябва да се запознаят със своите лирически персонажи от песента. Тази песен е за фалшивата любов. Супер жок! Пусни сигнала! Супер жалък! 088 в Нови Кан. Мисля си да чукна твоя джам. Ела при мене за гуш. Аз ще взема втори душ. Всички мои жени платени. Искаш малко драма, земи. Моя номер е да бройкам. Търси обвързана девойка. Пусни сигнала. Ако си загоряла. Правихме бебе. Но не си разбрала. Ти си супер жалък. Да, да, да ти. Да, да, да ти. Да, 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 да ти. Да, ти си супер жалък. Да, да, да ти. Да, да, да ти. Да, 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 да ти. Да, ти си супер жалък. Извинявайте. А беше генерална репетиция? Ами... Не, това е... Не мисля, че беше на репетиция. Ричи, как се струва? Сериозно ли? Един член на творческият екип да заповяда в изповедалнията. Да вземе камерата, снимките на клипа започват. Мисля, че нещо по-тегаво от това се е случило тук, честно казано. Защо мислиш така? Ако е чувство за хумор и самоирония, не е чак толкова страшно. Махнахме най-страшните неща. Но той не е. Защото няма чувство за хумор. Аз нали това го питам. Не, той чувство за хумор има, ама към него като обърнато. Да. Няма разстане. Значи това да ти е дигнето и... Рози, доколкото знаем, вече... това ти е навлякло някакви проблеми навън. Цялата любовния сюжет. Колко пъти се повтори излъчението ти си супер жалък? Може ли ми го пребориш това? Не. Да. Не съм заклятна за това излъчение. Да почваме. Няма да участвам. Ако го има, това думаш, е значение. Думаш, че е толкова висок, колкото няма. И на тази песен. Там. Кой го пофали? Кой измеси това? Е, сега, Рози, не знаем наистина кой. Не знам, беше наистина супер. В един творчески процес, всички... който пофали. Да. Смисъл, ние минахме през 200 неща. Ние, ако знаеш колко да. Неща минахме, да. Ти си брал. Виж, ти... Трябва да има хъплив хумор, трябва да е пародия, това трябва не е хъплив да е хумор. Много смешно. Не е, това не е хумор, повярвай. Това е обида. Има разлика между хумор и обида. Единственият начин това нещо да не е обида и да не изглежда обидно е ако го третираме като ирония, каквато то е всъщност. Тук ще се насмеят само на мене. Не на песента, не на клипа, не на задачата. Ако ти си изключително засегнат от това нещо да. И се чувстваш зле, аз съм абсолютно окей да се търси някакъв алтернативен вариант, по-мек вариант, който може пак да е остър и комичен, но да не е удар по достоинството, ако ти го чувстваш така. Ако искате да го подкрепим в това, което той прецени, аз съм окей да го подкрепя. Ако той каже, не ми дреме, ако ще да пеете, аз съм супер шантав или каквото и да е, аз пак съм окей. Аз клип няма да снимам. Слушай сега, ти докато пееме, ти си супер жалък, ти през цялото време мога да правиш така. Или каквото искаш, но да участваш и да се види твоята гледна точка, защото няма ли те,
Нали, тук, ами се, но да, губи. А песен ще има. Точно това е визията. Това трябва да се усмихнат. Ако искаш, минавай се с една бокалка, нещо удре или прави така. Добра. Но нещо да се види твоята позиция. Защото това нещо ще го има. Една обида, друго е сега. Ако ще има клип така или иначе и все едно да се подиграваме зад гърба, ти е тъпо. По-добре да си в него и да измислим вариант, в който ти казваш не. Ти го отричаш, да. Самата идея като снимане може супер готина подигравка да се прави като клип. Много. Не искам да има ти си супер жалък. Нито веднъж. Е, Биг Брадър, искам разговор с поведалната. Поне с две минути искам. Говори Биг Брадър, моля творческият екип да се яви в изповедалнята. Може и аз да дойда. Искам и аз да говоря с вас. Смея да твърда, че познавам до някъде Ричи. Да. От тук нататък няма да има пощаден от него. Без значение какво пеем. Без значение какво пеем, какво да се случва. И тук в момента е много тънко. Тук играем игра на нерви. Дали аз да се прецакам? Да. Или се прецакам? Да, знам. Знам. Това е много смисъл. Никой не трябва. Аз, ако се прецакам, в момента ще поема много голяма тежест, която не знам защо трябва да я поема. Биг Брадър, ще има разминаване в очакванията ни. Ние си мислихме, че Ричард ще приеме репликата супер жалък с самоирония и ще се изсмее над нея, обаче в случая това е големия проблем. Трябва да започнете снимките на клип. Добре. В който или ще участват Розмари и Ричард е техен избор. Значи или няма да го направим. Няма да го направим. Значи, аз със сигурност няма да снимам клип. Еми няма да сме, или сме заедно, или няма да сме го направим. Аз няма да снимам клип. Окей, чакай малко. Не, бе, това не може да се случи. Значи, пичове, забавлявахме се. Въпросът е, че имаме друга представа за самоирония от... Да. Не, папи, ние имаме представа за самоирония. Не, друга.